Това е пътя към комплекса. Там е булевард 3 март, асфалтиран, нов. И така, и там е бариерата, която вече се слиза надолу по-рано, където показах. По принцип за сега може и по този черния път, но не знам до кога. Това е единия вариант за влизане. Това е другия. Това е рампата, по която се слиза. Слизаме надолу. Ето го комплекса. И вече има живущи хора. Караме надолу, те са на два нива. Там е долното ниво, ние сме тук на средното. Така. От тук идваме и правим един ляв завой. Отваряме тая врата. И влизаме напред. Доста е широко. И отиваме номер 13. Като от тук до тук е 2,60. От тук до най-дълбоката част е 5,10. Като има още едно голямо пространство ето тук, което в най-широката си част е 3,10. И отново е дълго 5,10. Има си ток. И доста място за маневри. Ето тук така. Като без проблем може да се постави гаражна врата.